Ерхан. 5 евро за викача. 10 евро за най-добрия камераджия. Значи 5 за викача, 10 за камерата. И 20 евро за оркестър Давидов. Са живи и здрави, момчета. Да сте живи и здрасти. И така, си. Иде, си. 50, 100, 150, 200. Шуменски кючек, оригинално. Айде, момчета. Со! Со! И така. Продължаваме. От другия син. Много синове, много дъщери. Така, още 100 стават 300 евро. 300 евро от батко ми Ерхан и неговата съпруга. И така. Сега. От Алекс. Аз го познавам, чакай. Аз съм 10 години зет. Той ми казва кой как се казва и кой откъде какъв е. Зет като мед. Аз съм 10 години зет, бе, брат. Точно така знаеме, батко. Така, 100. Разбира се ли. Добре. 100. 200 евро от Алекс. Общо стават 500 евро от семейството. Алая Чилсън, олабилир се, моля ви се. Да не си влизам в ролята. Моля ви се, да не си влизам в ролята. Айде! Насъл?